Прво, во нашиот двор има голем колектив, има добри фудбалисти, има добри фудбалисти и мислам че се борихме до крај и Господ ни го врна тоа со купата. Има ли някакво чувство на удовлетворение, сепак играеш срещу бившиот ти клуб, во којто не успеа да се наложиш като титуляр? Така е, искам да кажам че јас искарах прво во тој двор Лудогорец 4 прекасни години, искам да кажам всичко најхубаво за тие хора од Разград Лудогорец. А друго нешто, играем срещу тях, аз сум професионалист, където сум играем винаги ще пазим за тоа двор, кој е мојот двор, ще пазим ще дам максимум. Феновете вкараха ли првия гол в този матч, за да ви стане по-лесно с тази подкрепа? Да, така е. Феновите наистина много помогнаха. Ако не беха те, сигурно немаше да се свърши така. Искам да кажем нещо. Та купа е спечели най-много и та купа е подаряваме на Георги Георгиев, нашия вратар, защото това момче пази всички матчи за купата. Обаче днеска тренерско ръководство реши аз да застана на вратата. Искам да кажа, че това е негова купа, че това е само. Зади едно страхотно положение в началото на второто полувреме, което според мен така беше решаващо. Еми да, аз давам максимум от себе си. Аз съм тук да извадим някой път, който мога да извадим, да помогне на момчето.